На 50-та си годинка. На 50-та? Ау, разделах тайната. 40-та исках да кажа, бе. Вай. Аз нито който е от нашите колеги, Тя замина на... По-скоро порешните хора. Великден. Агнето, агнето. Ца. Абе. Който не му харесва да не влиза. Много работим, много съм уморена направо. Да ти кажа. Не, хич. Хич, ама какво да правим? Ако искаш. Вечер. Здрасти, Весър. Топло. Да го връди. Да мини през градината. А, те са твоите хора. Кой трябва да каже на здраве? И малко ми налива. Станечо, имаш ли ти? Нямаш си, имаш ли си... Аз заради той станах, защото нямам. И аз се правя, че ми... Белким съсетиш. Правя се, че ми да виждам път колегата, нали? Това не ти ли пише? Набрати детето една годинка днес, заминаха за долу. Сега кажи на здраве. Здраве, добре дошли. Жива и здрава. Здрави. Да си жива и здрава. Жива и здрава. Колко пъти ме снимат, толкова пъти ще се чукаме. Дай ще говори още с ролите. Какво стана? Това е много. На факта снимам като идеш. Виж си бузите. Те цял ден е на работа. Мобилните в България са... Учителя дядо има разговор, че 83 смята колко. Евромента. Ти остави БТК вече прибързи. Най-белгунската баба. Аз смехни се. Ще работи. Тя се успокоила, байде се показва ми да държа документи. Добре, ще. Той е Томко ще Журналисти Алексей Сидоров, Александър Пешински, Игор Поруков. Оператор Юрий Райски. Видя ли? Аз ще го запиша, че е надолу. Най-известното гей заведение в Ранево. Да, как може така, кажи ти. Как да кажа? Среща на музикалните творци. Васко, Стивчо. Каменица, Боги знае защо. Рали иска специално оставен да направи филм, да го гледа. Надявам се, че ще види всичко. Ти не ли каза на Рали не ли каза, Стамен иска да прави един друг филм. Докторите и Миро също ви поздравяват и съжаляват. Стават кръстници. И каза, че скоро време заминават за Америка и ще отървите оператора и половината им пари ще фръкнат за оператора. Сватбата ще на кисело мляко и на банички. Бързай тук, съм тук. Той днеска един друг. Бързайте да не ме отървете. Той днеска един друг говори на една такава тема. Това сме говорили, да. Темата е много актуална. Рали, ако гледаш този филм, слушай добре какво казва чичото Стамен. Айде, на здраве, Здраве. Ти си приказвала. Следващото на здраве, да е, нали знаеш къде? Не на кораба. Ако намерите от някъде чаша пиво, мога да пия. Имаш ли? Същото въжи и за Илито. Вода минерална. Едно тук такава тоня натурален. Знаем, ако трябва в Гърция ще ходим, знаем да казваме слово на гръцки, да пием на гръцки. А не бе.
Дай я там на И натурална е. И бабата е тук, и баба Белгунка също те казва. Докато съм жива каза да ги ожена внуците и правнуци да имам и после вече кой доди. Тя вече има един правнук. Аде каза, че мисирките комшиите дълги прибраха тази вечер. Дълги ги прибраха. Коли ги приберат комшиите, други ще ги приберат. Не прибрани няма да останат. Извинявам се, дето се тресе камерата, но ми оправя на корема, после се смея. Стане си, вече може да ме изпревари. То след виртуално да се ожени, не виждам другия. Кошки гледаме? Гледаме плойските кошки, това е прасе. Следващия кадър очакваме включване от тортата. Happy birthday to you. Happy birthday, Lelo Bobby. Happy birthday to you. Фу. Нямаше след, ама фу. Хепи много бърдей. Виж, кой няма значение дали е много. Важното е да е хепи. Тортата е гнага. Туранага. Това най-вижда се скъпва. А то се излиза. То са ранени ли така? Само с чудо. Снимай мача, Да, не. Сложили за плаши другите. Мачо и Бобито е единствена. Нали бе, Иване? Верно е. Нищо ми казваш. Спор няма. Защото никой не иска да спори, тъй ли? Ще е единствено. Да вкара точно един гол. Спомнете си колко жопски салати сте изяли и колко кюфтета и кебабчета направени от ръцете на Боби. Тая кръчма. Ех, в тая... Ко беше то кръчма? На тая маса. Двама с тебе. Колко песни са изпяли тук? Колко песни са изпяли? Казайката е гнага. Нещо знаеш как? Вържи кефтета. И с коридора се носи ужасната смрад. И друга така нещо. Нали хазайката? Дали хазайката ще идва рано? Звезка кифа, с кадичка кафе, с парче торта. Парче торта, да, и с кафе. И вместо да попита, тя за наеба ще се усмихне. Спахте ли в единичката добре? Аз не се спи. Стая да ви ожели да ви сложа или в друга? Къде ти искаш? Семи тая ще спим. Май имаш. Дай, нагоре, направи опашката нагоре. Така. Ама личи козната е, че е млада, лъскава. Ставане насам. Другата? Мама. Няма спи. Животинския свят. И кучето къде е? Ние гледаме Discovery много често. Ако знаете, такива животинки съществуват, не съм ги чувала. И Animal Planet. Сега има дивата природа. Я И видни ние писки. животинки, които не съм ги виждала. Тазманийски дявол, аз си съм си мислила, че нещо нереално. Пък те го показаха какво е. Има нещо. Топчесто такова. Тазманийски дявол, да. Също като на анимационния. Мисля, че на печката ще скочи. Оплаших се мамата. Их, че е мекичка, ама. Глупава. Бързо лапа, бързо. И не дъвчат, бързо. Блеки. Глупава. Всичко еде. Блеки. Да, ето ги блеки. Да, блеки. Айде, блекито. Въпре нахално, който ще му вземе по мисъл. Много, аз виж каза, че е нахално. Абсолютно. Никакво уважение към старите. Вой. Всичко ще помете. Клати с стола върху печката отива. Ами котка ви.
Да внимава как се държи, защото... Ще освободите. Иван би си в един чувал някъде един ден да ги мята. В Белгун ще отиде да лови паткани. Баба, има 3-4 глотки, ти още ще ви праща. Пака няма да ловите.